Къде да спиш в Барселона, ако идваш на почивка? Разбира се, ще съществуват големите сайтове като Booking, Airbnb, но в това кратко видео искам да ти кажа за няколко други, които може би не знаеш. Ако ти харесва тип Airbnb, потърси homestay.com или в Agoda можеш да видиш Barcelona Apartments, shbarcelona.com. Ще ги напиша в описанието всъщност, но има и много частници, които дават стаи под наем. Разбира се, има измамници. Това е така доста рисково, но затова съм тук. Пиши ми твоето запитване с дати, колко човека сте, дали има деца, някакви изисквания и ще ти предложа варианти. За съжаление или не, Барселона е скъп град и нощувките са ужасно скъпи. Това, което може да направиш, е да не сравняваш цените с българските хотели и въобще каквото и да е, да не сравняваш с българските цени. Средно на нощувка е около 60-70 евро. 50 евро се води евтино, 60-70 нормално. Говорим само нощувка без закуска. И вече от второ горе е друго. И също така, да, за хостели можеш да погледнеш, звучи хипарско, но има много добри хостели и реално те са с много добър стандарт, но са останали с статут хостел, за да не плащат високи данъци като хотел. Има такива със самостоятелни бани. Има един сайт hostelworld.com. В сайта ми за barcelona.com има една статия с всички тези линкове. Сега се сещам, ще я пусна да разгледаш и ти пожелавам да намериш хубав престой. Внимавай с измамните. За съжаление се случва често да има собственици на имоти, които се представят за такива, но не са. Ще ти развалят почивката, така че внимавай дори в големи платформи, къде си оставаш парите. Ако искаш, прати ми предварително да погледна, ако си намерил нещо изгодно, дали изглежда легитимно. И така, аз минавам от едната страна на Саграда Фамилия. Текат ремонти. Става все по-красива. Сложиха звездата зимата, два ангела по-късно. Чао!